Преминаваме към изслушване на главния прокурор на България в периода 2019-2023 година Иван Гешев относно данни и информация за групи за влияние в прокуратурата през съответния период. Благодаря ви, господин Гешев, че се отзовахте. Имате думата. Щом ми давате думата без въпроси, ще ви кажа, че това, което си мисля, като ви гледам, че може би вие лично трябва да дадете възможност някой друг да ръководи заседанието, тъй като ви съда за клевета и някакси може би трябва поне малко да ви е дискомфортно. Но в крайна сметка това си е ваше вътрешно усещане. Това, което мога да кажа, че вашата комисия няма никакъв смисъл, защото нито имате възможности, нито искате, нито можете като компетентност да направите нещо. И съм тук само и единствено от уважение към институцията Народно събрание, въпреки че от нея останала само сградата, а не от пълнежа. И ще кажа, че не би трябвало да е празник на българската конституция, но тук в тази сграда голяма част са хората, които, както каза един професор, направиха конституцията мръсна дриб и я съсипахте. Така че не знам дали вие ще празнувате. Аз определено не съм празнично настроен. Така че единственият смисъл от днешното така събеседване или седянка, както каза един министър, е вие да си направите пиар, това, което е предизборен, защото сте предизборна кампания и затова променихте Конституцията да си правите пиар. И втория смисъл е, както видях, така да се смачкат репутационно определени магистрати, което е тъжно, защото това руши българската държавност. Ама вие сте го почнали този процес от 3-4 години, господин Минчев, и използваха в ролята на полезните идиоти. Много красиво и накрая ви изплюха. И накрая ще се молите в следващото Народно събрание да участвате някъде, да вземете някоя троха. Много забавна история. Мислите, че постигнахте нещо, а те ви използваха. Супер забавно. Но това беше ясно още в началото, на който може да мисли. Но в крайна сметка, както да кажеш, не мога да лъжиш цял народ през цялото време. Имаше една мисъл, нали така. И с удоволствие ще участвам в така, както и да е вероятно предизборното шоу, което се очертава на днешното заседание. Нямам никакви притеснения, но ако искахте да свършите нещо сериозно, щяхте да въведете законодателството, което е в Европейския съюз, за да могат хората, престъпниците да влязат в затвора, а не да мачкате законите по начин, че да закрепите в Конституцията плутокрация. Ние сме единствената конституционно закрепена плутокрация, т.е. държавата се управлява от няколко човека. Вие ги знаете поименно, нали? Тези няколко човека отпаднаха Киро и Асен. Може да се включат, може да не се включат, след това ще имаме следващите избори. Така че свършете нещо полезно. Аз очаква господин Рашков, тук си говорим, може би, за контрабанда, господин Христо Иванов, да си говорим за право, въпреки че той за право не разбира, доколкото виждам. Резултата му, с кой може да си поговорим още? Не знам, нещо полезно да свършим. Господин Минчев. Благодаря ви, господин Гешев. Да почнем по